пуснахте нещо, което въздейства силно и, меко казано, предизвика фурор в социалните мрежи. Много благодаря. Аз не съм очаквал толкова чак положителна оценка. Стигнало е вече до над милион българи и то напълно органично, без платени публикации и друг вид интернет хитрини. Наистина много благодаря. Разликата е между тизър и трейлър, е, че тизър е една много кратка част, която само намеква за обема на филма и за силата на емоциите и на неговата плътност. А трейлъра е по-дълга форма, тя продължава около 2 минути и 50 секунди и живот и здраве трябва до един месец трейлъра също да излезе. Като излизали трейлъра, той вече ще бъде накрая, ще завършва с коя е датата на премиерата. Всеки път, когато нещо се казва за даден филм, то трябва да носи нещо като информация. Тизъра, който наистина много добре стана, показва, че филма е готов и че очакванията са ни огромни. Трейлъра ще покаже още повече неща и ще каже на коя дата да очакват хората премиерата. Като творци, притеснявате се или се надъхвате по-скоро от огромни интереси и очаквания, които се създават? Факта, че никак не е лесно, най-меко казано, да се хвърлиш в най-дълбокото и да тръгнеш да правиш филм за Георгия Спарухов. Много благодаря за това, че питаш и за това, че се свързваш с мен още в началото на пътешествието. За бъдещите зрители това е началото. За нас началото беше преди 5 години, но да не ги отекчавам. И в самото начало бих искал да кажа нещо. Това е филм за цяла България. Това е филм за мъжете, за мъжете левскари, за мъжете ботевисти, за мъжете, които обичат футбола и не само. Това е филм за мъжете, които обичат се опитат да бъдат горди глави на своите семейства. Независимо дали са свързани с спорта или не. Освен това, това е филм за жените. Това е филм за жените, които се опитват да поддържат семействата си, колкото и да им е трудно. Жените и жертвите, които трябва да правят и жените, които имат нужда от силна изгаряща любов. Така че това със сигурност не е филм само за левскари и само за мъже. Това е филм за всички българи, апропо от всички поколения и от всички полове. И в тази връзка отговаряме на въпросите. Ужасно сме притеснени, защото нашия стремеж е да увековечим един горд български герой. Един от многото български герои, които заслужават вечна слава в пантеона на българската история. И които, за съжаление, не го получават, но това също е дълга тема. Така че да, много се притесняваме и осъзнаваме колко е голяма отговорността. Още повече, че това ще бъде нашия първи пълнометражен игрален филм. Ние с помощта на страхотен екип сме реализирали вече доста епизоди от най-различни сезони на сериали. Може би над стотина. А всеки такъв епизод се равнява малко и много на филм. Но такъв пълнометражен игрален филм в епоха, да разкажеш за България 60-те години. И то наистина за една светиня българска, е голяма отговорност и голямо притеснение изпитваме, да. Ние във види изучаето пускаме и тизъра, да спазвам терминологията, пускаме и снимки, с които разполагаме, за което ти благодаря. За какво се разказва филма най-простичко? Ако те питат, както на времето се питахме, за какво се разправя в този филм? Знаеш ли колко хубав въпрос ни задаваш? Когато един човек не може в едно-две прости изречения да обясни за какво се разказва в даден филм или в дадена книга, значи съответното произведение не става. Филма се разказва за борбата на един мъж да бъде достоен българин, достоен спортист, достоен съпруг и достоен баща едновременно. Колко е трудно това да се случи, когато трябва да си отдаден на спорта, трябва да си отдаден на държавата си, защото ти в един момент вече спираш да си сам на себе си, спираш да си сам на жена си, на семейството си, ти ставаш национално богатство и всички плюсове и всички минуси, които носи това. Хващате епоха 59-71 година на миналия век, разбира се. Как се пресъздава такава епоха? Такава епоха се пресъздава като всяко нещо във филма, с огромно уважение към материята, с огромни разходи, но не само огромни разходи. Повечето български творци може би биха акцентирали върху разходите. Трябва да имаш възможност да харчиш да пари, но трябва да го правиш умно. Трябва да имаш правилния екип и не трябва да подценяваш нито един кадър, нито една секунда от нещото. Пресъздава се с страшно много декори, с страшно много реквизит и нещо изключително важно, което е важно да го кажа, защото предполагам, че зрителите дори няма да разберат. Още един сложен термин ще ти кажа и това е CGI.
CGI означава компютърната анимация и добавената реалност за филмите. Ние сме свикнали да ги виждаме в научно-фантастичните филми, защото когато космическия кораб лети в космоса, то е ясно, че явно е намесена компютърна анимация. Но когато трябва да се върнем в София 70-те години и 60-те години, мисля, че дори няма да предполагат зрителите колко добавена реалност има във филма. Така че пресъздава се с огромното майсторство на Димитър Димитров, режисьор, на Борис Славков, оператор, на Емо Бонев, сценарист, на страхотните артисти, на страхотните хора от костюма, с жертвоготовност, талант и трудолюбие ще направим възможното и всичко, което зависи от нас, за да я пресъздадем, така че хората да повярват. Не ли повярват хората от първата секунда, къде са попаднали, не сме си свършили работата добре. Току-що пресмятам, че щом започва 59-та година, значи хващате Георгия Спруков на 16 години, на коена, до неговата смърт, до неговата кончина след ужасна катастрофа на Витиня. На какво наблягате повече или има всичко? На футболиста, на съпруга, на човека, на юношата, на мъжа? По-романтичен, по-футболен, по-спортен, по-човешки какъв филм се направи? Мисля, че на първо място трябва да кажа по-човешки, с елементи на романтика, с елементи на всичките проблеми и несгоди, които имаме в живота си всички ние. И пак да кажа, филм, който е за всички българи и огромна е ролята на съпругата на Гунди и във филма, а и на госпожа Маркова е огромна ролята като консултант на филма. Това е нещо много важно, което трябва също да кажа на аудиторията, че Величка Маркова е наш консултант. Тоест, всеки ред, всяка дума, всяко нещо, което ще видят зрителите на екран, е получило нейното одобрение и тя е гарант за истинност. Така че залагаме на един човешки филм. В началото залагаме на перипетиите, които имат Гунди и Лита, за да бъдат заедно, защото те са от два съвсем различни свята. Гунди е бедно момче от покрайнините на София, баща му е шлосер. Лита е богатско момиче от центъра на София, до толкова, доколкото може да се каже богатско в това общество, но те са от различни касти и в началото имат една изключително интересна и напрегната борба за своята любов. След това се минава през една фаза, в която младите влюбени успяват да извоюват това да се оженят по изключително интересен начин и тогава вече започват да изживяват мечтата, осъзнавайки, че тя е малко по-различна мечтата, когато ти капе апартамента от това, което си вярвал в началото, след което вече ще влезе филма в едни тъмни краски, когато ще се намеси комунистическата партия, държавна сигурност. Но не ми се иска да издавам повече, просто искам да кажа, че това е едно невероятно пътешествие. Между 2 часа и половина и 3 часа е филма, все още го работим. Едно пътешествие, в което ще се опитаме да припомним на всички хора, моя, твоя и по-голяма възраст, какво е било, а ще се опитаме и да запознаем по-младите какво беше. Ти си хванал края на епохата на комунизма. Аз съм 79-та година и на 10 ноември 89-та бях на 10 и така да ти кажа, доста помня. Тъй като аз съм роден 66-ти, на 10 ноември вече имах дъщеря на 2 години, да си спомням... Значи и тя е хванала. И тя е хванала малко. Тя малко хвана. И аз съм се бръснал в началото с крем за бръснене, каро, с паста зъби, помурин, които разбрах от вашата пресконференция, че фигурират във филма. Имам достатъчно спомени. Бил, когато Гунди почина, съм на 5 години, съм разказвал за ужаса как в едно такси с заушка бях и ме возиха от Варна до София и шофьора спря и баща и майка ми се разплакаха по пътя. Нямал съм честта и удоволствие да го гледам, но на мен със сигурност ми въздейства много именно това, че вкарахте зрителите веднага в онази епоха, в която моето поколение и нагоре имат достатъчно спомени. Има ли и футболни моменти във филма? Лесно ли се заснемат? Има страшно много футболни моменти. Преди това да ти отговоря за Поморин, Кранкаро и така. Без нашите партньори и приятели от Сезам, от Захарни заводи, от Пума и още много, този филм въобще не може да бъде реализиран. А сега да ти кажа за футболните моменти. Има разказани и снимани за първи път. Значи, такъв филм се прави, честно да ти кажа, не знам дали ще стане хубав или лош. Дай Боже да стане хубав. Това, което със сигурност обаче знам, е, че толкова мащабен филм и толкова голям филм в България не е правен. Ние сме снимали над 10 дни в Пловдив футболни срещи. Снимали сме
няколко срещи Левски ЦСКА, Левски Славия, Ботев ЦСКА, националният отбор срещу Белгия. Ще има страшно много футбол, такъв какъвто, да ти кажа, не съм гледал на кино дори в западни филми, защото западните американски филми се снимат в спортните филми с много американски футбол, който лесно се снима. Първо, защото американците са много добри в снимането. Второ, защото той е лесен спорт. Хората, които обичат спорт, и ти ще ме разберете. Едните са защита, другите са нападения. Има един главен герой, който трябва да следим. Това е квотърбека, който трябва да направи дълъг пас. Нали така? А в футбола всичко е като браво движение. И затова много рядко човек снима филми с футбол. Но ето, ние снимахме. И ще има страшно много футбол, и той обаче е поднесен не толкова спортно, колкото киначийски. Смятам, че хората в залата ще бъдат разходени по абсолютно всички кътчета на своята душевност и емоционалност, от всички емоции, които предстои да изпитат, гледайки този филм. Аз говорих с млади актьори по съвсем друг повод, и те много похвалиха пък и момчета, и момичета, които играят ролите на Гунди и Лита. Адски ще им е трудно. Може си представя какво ще се стовари върху тях след премиерата на филма. Как се справиха? Ами, те на снимки се справиха, бих казал, като... Аз не съм имал възможност да работя с колеги от други държави, но аз това, което видях, не само тях, но и от целия екип, и от цялата организация, режисьори, артисти, костюми, просто всички, аз смятам, че ние се доближавахме до организацията на една, бих казал, западноевропейска продукция. Моята амбиция, нашата амбиция с Андрей и с всички от екипа, Митко, Емо Бонев и всички, е ние да направим един филм, след който хората да излязат, докоснати емоционално, и да не си кажат това проклето изречение, което почти всеки път си казваме, като за български не е лош. Независимо дали е матч, филм, и какво ли още не мога да дам за пример. Когато харесаме нещо, но остане тягостното чувство, че да, не е лошо, ама като за нашите си разбирания. Много ни си иска така да излязат хората и да си кажат точно това. Много ми е важно да ти кажа защо смятаме, че този филм е за всички, но основно за младите, които сега те първа трябва да почнат житейския си път. Много ни си иска да видят как е възможно целият свят да е в краката ти, а също време ти да останеш чист, добър и скромен човек. И да го сравнат с по-голямата част от настоящите професионални футболисти, да открият разликите и да преценят те какви хора биха искали да бъдат. Кога ще излезе този филм? Може би най-важният въпрос, които ти задавам, защото гледайки тизъра, четах много мнения в социалните мрежи, хората питат кога ще излезе и си представят, че едва ли не ще е другия месец. Няма да е другия месец, ще излезе през 2024 година, ще излезе до година. Всичките ни надежди, дори включително днес вечерта, очаквам много важна част от екипа да ми се обадят, за да ми кажат до каква степен е възможно. Нашите надежди да бъдат за ранната 2024. Ако не стане, ще излезе в късната 2024, но дай Боже да сме живи и здрави, ще излезе през 2024. Това е единството, което в момента мога да кажа, за да съм сигурен, че няма да ти излъжа. Да кажем, простичко, филма е заснет и просто предстои монтаж, който е много-много дълъг в киното. Изключително труден е монтажа, като почнеш от музиката, минеш през световите корекции, динамиката, сценария, изчистване на звук. Страшно много неща, които няма нужда да занимаваме зрителите. Това, което ние трябва да направим, е зрителите да излязат и да са щастливи. Независимо дали в крайна сметка в края на филма те няма да са щастливи, защото най-вероятно голямата част от тях ще бъдат разплакани, но на едно друго място в техните души да са щастливи, че българите са в състояние да направят нещо, което по световните критерии е на изключително високо ниво. Каза за Величка Маркова, че е ваш консултант. Андреас Парухов знае до каква степен ви е съветвал. Говори сте с него, с сина на Гунди? С сина на Гунди. Ние се познаваме по-отрано, но сега се сближихме малко повече. С него сме дискутирали по-скоро, с него по-скоро стана контакта с него и с майка му. Не толкова по отношение на неговите спомени, колкото по отношение да спечелим нейното доверие максимално бързо, но това стана точно с едно телефонно обаждане. Някакси припознахме се и още от първата секунда станахме страшно близки с тях. Как се справи футболния консултант Станислав Ангелов Пелето? Станислав Ангелов се справи блестящо. Това е един човек, който работата с него е мечта.
Футболната хореография е нещо изключително трудно за поставяне. И мога да ти кажа, че Станислав се справи просто блестящо. И не знам дали ще ми закара нашия пиар Климент, ако издам, че има и роля на Станислав Ангел във филма. Но само до там, няма повече да коментирам за неговите изяви, които бяха на изключително ниво. Да обясним на хората и нещо простичко. Филма се пуска в кината, нали така, и никъде другаде. Нещо простичко, но айде да, наистина да им го обясним. Филма е игрален, пълнометражен и 2024 година ще бъде пуснат по кината в цяла България. Живот и здраве, няколко месеца след това ще предприеме това, което предприема така или иначе повечето филми български, а именно едни обиколки зад граница, където българските общности, които живеят дълги години, не знаеш, няколко милиона българи живеят извън нашите граници, ще могат да се насладят на голям екран на този филм. И на типичен български въпрос, а ако нида на кино, откъде мога да си го изтегля? Най-вероятно отговор от никъде. Ако си го изтеглиш от пиратските там възможности, ще спрят да слушам радиото. Не, аз съм от хората, които си плащат, доколкото имам възможности, да си гледам от платформите, където трябва. Аз смятам, че много хора като наш, аз все пак по-голям от мен, аз горе-долу боречи на едно поколение. Но да кажем, нашите бащи са една аудитория за този филм, която сме сигурни, че ще влезе в кината. Просто, за съжаление, татко ми не доживя да го види. Много ми е мръчно и ме просълзяват тия думи, които сега казвам. Но смятам, че много хора ще доведат бащите и дядовците си и буквално ще ги довлекат до залата, за да поплачат заедно, гледайки и припомняйки си един велик българин. А иначе, живот и здраве, след като изтече по кината, ще може да се гледа на платените платформи, а след още една или две години ще може да се гледа по някои от големите телевизии в България. Най-искрено и приятелски, колегиално и като фен ви стискам палци да направите хубав филм. Аз съм сигурен, че направите хубав филм. Хората да го харесат, да стигнете до сърцата им, защото дори не се нямам да кажа какво е Гунди и просто заслужава. Ева, че сте се хванали, че имате сърце и душа и дупе с извинение, за да се хвърлите в тази дълбочина. Пожелавам и да изплувате с успех и да вдишнете въздух над водата доволни. Много ти благодаря за хубавите пожелания и за минутите, които ми дадах в ефир. Осъзнаваме отговорността. Това искам да го направя като обещание към цялата аудитория. Осъзнаваме отговорността. Ще дадем всичко от себе си. Първият ни филм да увековечи един герой. Има много герои, които заслужават увековечаване и смятаме, че той е един от тях. В заключение, в кръга на шегата, па и сериозно, ще бием ли Лудогорец с неделя? Ами аз ще хода на матча, така че... И аз мисля да хода. Аз не хода на матча, на които ме биеме. Имаме си оговорка. Благодаря на Иван Христов, поздрави на Андрея и успех.